активен постоянно, в смисъл само му кам на Валю. Не, Да, само... влизаш. Това Не, бе, е то сега. Валю му е просто такова да наадни всичките му и ние си го пускаме. Когато той го няма. Не, той дори, той ще може от телефона да го пусне. Брат, куш го занимаваш с телефона? Ама Просто, да, така цяло прав. просто станва с Gmail или там си А мили, не какво на беше. смисъл, някой Ей, има ли гоните някой, бе. Не знам. Ето обуко. Да, бе, той не ма гледа за това, че ще е неговица. А. Само Вижда бягай ме напред, бъгнато и човек. той се обръща. И бягай, че те хванат на убит. Оставете ма, бас и майката. Чайте, че му си крафнах спорт. Оп, Джойна. Ой, не ми взимай камънти, ей, вижка така. Сечки дай, сечки. Оп. Лент хайде как се взимае? Камик. Брат, няма ли камък, бе, брат? Какво се случва тук? Ако имаш въпрос за другия сервер, драскай в групата, аз съм в... Кажи, я готов, Добре. готов, ние ще сме готови. Дървете имат корени, бе. Брат, какво са тия майншафтове, бе? Мерси за фола, брат. О, мисна. Кой, ако иска да крафтва, тук го остави. Маса ли си направил? Валя, пусни си от настройките да виждаш кей от бара. Аз моя си го виждам. А, добре. Защото аз съм се мъчил преди. То не го ли показва винаги? Аз май винаги съм си го виждал. Да знам. Аз когато я купих нямаше такова нещо. И аз нямах. Ма ти можеш с някой хакер, знаем ли та? Ти тук терно си глупости, какво направи? Най-вероятно. Хакер. Ние лути се атером в момента, не знам даже как. Не, то просто Хайтел не е сега такава игра, която те не може... не е оптимизирана. Ще се направи един лот. Тома дожна е басти извънземния. Тип. А, не ме блоква, бе, курво. Право ма пръсна от бой. Те дочва. Арбалета е по-хубав тук от лъка. Нищо друго. Между другото, Валя, знаеш ли, че тук арбалета е като автоматично оръжие? Пускат в 6 лет. Тък, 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 тък. Да, много кора. Ма как се прави? Инстата Айран. Айран. Охо. Ама повечето Рано оръжия още. се намират, Валя. Рано още значи. Само, че тук трябва да изчакаш анимацията за крафтане. Чайте, Май че това не някой... го е. Тия красти за пръчки, такива глупости стои се чупят по-бързо. Чакай, аз не мога ли? Примерно да се даш на нагоре. О, мога. Какво е? Какво го направил? И так удряш надолу. Бах, всякия комбат, човек. Мале, че... Дъм. Клаш. Там. What? Мале, че... Смятай, когато е довършите играта, такъв комбат ще има в моите Мале. сервери. Бах, якото. И той има... Колко видове оръжия има, между другото? Има повече оръжия да се намират, отколкото да се крафтват. Да се намират. Да. То с моят късмет няма мири едно. Ма имаш 30 вида оръжия, дето можеш да намериш. 30 Да. вида. Да, страшно много това. Аз за няма търся света, човек. Човек, Смятай, знаеш, Лека и Е, приятна какви игра, оръжия мерси има. брат на тебе. Аз когато се пуснах на креатив, бая оръжие имаш. Кой е тази дупка, бе? Брата търсиш Майко. аера. Промени си, ме. Труших се направо. Умря ли, бе? Аз се харам в миналия свят, аз вече съм много надалече. В синято ли си?
Уау, Това работи ли на камъните ли ти? А, да, има физика. Вау. Чай, къде ще си правим къщата? Чакай, искам да пробвам нещо. Докъде е тази физика, примерно, те ако направя? А, лад, дървото няма. Ако го щупете, дали ще падне? Не трябва да падне. Ти си го бил на това същото за билното. Не е такова генерирано. Те добре са го измислили. Ако случайно сте и се развалиш цялата къща. Да, представяш се. Пиче, намерях тук изоставена къща, може в нея да живеем, ако искате. Ние като цяло знаеш Аре. колко хубава къща може да се направим. Принципно да, ама то това за по-нататък, първо да се развием. Аре да отиваме при тях, Валя. Направо това е съвсем друга игра, брат. Не ми кажа, че това е Майнкрафт. Наистина. А, брат, има голяма Брат, разлика. единствената прилика е, че е на купчета. Това е. Да, буквално единствената прилика. е, че- Къде е Ама- Иванчо? Ама е на по-хубави купчета. Да, брат, в смисъл измислили са, не е Тут квадрат. всеки е навсякъде в момента. Къде съм аз пък? Нататък Натам, са. Валя. Да. Много ма дразни, Не, че се не, бяга с не шифта. дейте да идвате при мен, тази къща за нищо не става. Тя е така, Ами, майншафт. Валя да ти го промених на контрол. Тя обрава всичко в къщите. Той сега- Не бе, то не е просто да къща, си той е направим някъде да такова. живеем. Замина. Ама брат, той е цялото оголен, той на нищо не мяза. А пречи малко който си искате, край, кой да. се обяснява? Въй, бах ти Даша. Так. Само дет И ти ма Убия ритата, много. бе. Те са агресивни, Да, бе. ритат. удра ти по Имам къче. ултимейт, Валя, имам ултимейт. Събрах улт. С Се килто. ползва ултимейта. Ритна му. Как се ползва Не събрали ултимейта? за улт. Вини ли не? Как се ползва ултимейта там? Скил е отдолу са бутонче. При мен е запетайка, бе, брат. Какво означава запетайка, бе, брат? Абе, брат, на български си. Няма шанс, брат. Валя, в момента имаш готов улт. Изхъби го. Като сменя оръжие са хаби. Да. От контролите се го прави, ама там е скил. Някакъв ден ми ще бият това ултимейт. Какво значи кил? Това сигурно е бутона за кон... Ери, запиталка. Как ми е F5 да се оглеждам? В. Можеш и C. C буквално гледаш целия герой. Помага, Ето. ако някой те гони. Дай да го страшим ето. Има и вълци. Ох, ланшот. Ланшот на. Още един. Вълка. Мислям го. Пак удари му. Ползваш ли блока? Да, бе. Аз ги перфектаймам С тези есенции, какво са правил, брат? Моля да го периено. Абе, Ще ме уби. Аз Улта. отивам. Давай улта, Вало. Как са по? Пръснал го. абе, знаете ли? С тези есенции, какво Кое? са прави? Мой са трейд. трейдва с тях, май да. Да са 30 бъля. Да. Намерях прасета. Моите семена да се правят с тях. Къде можем да живеем? Хубаво място някъде. Брат, това шотнах прасетата, не знам. На картата някъде хубаво място има ли? И аз уже то огън на земята да се изготвим. Мисълта. То ви къде сте? Брат, то всеки се е пръснал на някъде и... Закон ми дава да си крафна. И как сме, бе? Защото слаб, брат. Не. Не го пише, нали? Изобщо не го пише закон. Тая игра е много трудна за него. Това е много сложно. Няма чуела едно такова. Майко, как си Пиши айтъмите, какво трябва. Ой, Даниле,
Рейдж бейтваш моят приятел, няма се разбира с тебе те. Само аз мога, разбрали са? Само аз мога да го рейдж бейтвам. Бум, мачка. А, въобще. Няма да спи, бе. Ще го бия, бе, ще го бия. Не Кой- можеш ти да си спокоен тук, бе. Да не е... Айде да не тъпсвам. Не знам, брат. Такива работи бих ти направил, ако беше пред мен е направо, не знам. Име за краката ще фанеш. Нагоре ще ги дигнеш. Как се сплитва, бе, брат? Не. Нали си много добре? Нали си много добре, от... Да, задържаш shift и десен бутон върху айтема. Абе, то ми го изписам, а то не го... Венко, върни нататък, има някаква постройка. Точно на къде Ай. беше тръгнал. Не. Оф, Оха, като видя енеми не става хуя. това не е поскочи. хубаво. Това. Да, Валя, бе, тези енимите си дропва техните си цари. Точно тези оръжия не са крафтват. А, Който енеми го видиш, с оръжия са дропва. Брат, имам чувство, че учам някакъв спиндрън да правя. Брат, аз имам 3 стака дърво. Внимай, Валя, понякога има зли гоблини. правим ги начин. Ама тук са скелети. Само не искам да се биеш, гнида така. Много графини, бе. Тъпото е, че с дагерите, брат, не мога да си държа лампата. Как гардероби са? За какво са? Да, Валя, чупи варелите и дропват айтеми. Някой, Да. някога. Някога. Охо, Ако, я се варе... качи горе да видиш Ако кое има. варела е на кев, дроп айтами. Те. Какво има горе? Легалца. Ехи, Да спим двамата заедно. не можем да Мини? си го вземем за нас. Ние какво ще правим? Взимай. Взимай материал, намерим още. И то дъжда не мога да се качва, че е много реална игра. Даниеле, що не мога да Валя, тези варели. Ох. Може да ги чупиш. Ама с оръжие по-бързо. То това Какво има е? спаждане. Гъбени. Гева. Брат, отивам при леговището на Малфайт, между другото. Знаеш какво отивам се от? На Малфайт. Брат, имаш един дед мяза на Малфайт, питай Венко. Твой при мен има някакъв тигър. Наистина. Лъв тигър нещо има. Само, че Малфайт има ли огнена версия, бе? Скин такъв. Той ще оправи. Никой идея. Ще лук. Кое е това? Сега как се плува в тази игра? Как работи плуването? С контрол потъж, а пък на Ага, W С се... шифта си плувам, да. Изглежда желязото, бе, някой знае. Брат, просто е сила. Валя, ако искаш да си опрея настройките, аз съм си ги оправя като на Майнкрафт. Да, бе, трябва и аз си го правя, че направо. Как те е като на Майнкрафта? Не бягам с контрола. Това ли имаш Валя, пред това? познай. Какво е това, Не, бе? добър. С контрол да тичаш, бе. Шифта не е ли по-удобно? Аз с шифта. Брат, Не, аз съм, добър на Валя. аз съм свикнал от шифта да съм клекнал човек и понякога цъкам шифта, брат, аз тръгвам да бягам и направо се фърлям от тук. Цялата ми е удобно, брат. Ей, отро има. Всеки как си моя човек. Ти си слаб, друг е добър. Не знаеш. Тенга. Ей, отро има да го е. Само боли. Като ушарано. Чай, че аз направя настройките, аз че Сега ще го просто видим. направя. Колко е... много бързо плува. Няма шанс да го фана. Но че бе. Как да нямам, имам лод. Много тича, бе. Много тича във What? водата. Но Виж- действително са го направили. Где е стрелата, как крила. прави? Направо отплава. Да, нагоре направо ти. Ихе. Бе, Виж как се огъва това направо. ще готино. Ама то май не трябва така да прави в реалния живот. Какво е, той е лека стрелата, не е така тежка. Ти със сила я забиеш в земята. Във водата. Забивам я,
Ама се вдига, нали водата я забавя? То. Тук има ли нещо? Аз дори не го виждам на мапа, бе, брат. Между Колко другото, съм далеч. Ние сме добратни, бе. брат, ние как се намерим после, бе? С координация. Между другото. И ти Има ти ли гледаш тия координати? координати? Виждате ли на мапа? Виждате ли на мапа е тази вода, където е с някаква луна на сърб? Не. Брат, имаме... Поле се едно до Не планината. виждаме целия мап. До голяма планина. А, воля къща. Не чуй. И Я да не бамец. снима, Иване. Ко? Не снима. Ти си Бамеца, ще можем ли да оправим? не знам. Много димиш би, убима на два удара това нещо. О, значи... Плеер лист, те мой са намерил. Как? Валя, няма смисъл тук да скачи, само първо ще напреда. А? Имам фурна, ако ви трябва. Ако сте близко до мен, имам фурна. Има ли команди, бе? Има копър. Обикновено имаше кодове, ама не знам дали Валя ги е пусна. Има команди. Валю? Валю? Валя, я го пробвай Я това нещо. отиди в конзолата и пробвай се Чакай. шършим в YouTube някаква команда, де да шерва целия мап. В смисъл, Има ли такова нещо? може... Няма смисъл, бе. Не целия мап, имам пред да шерва локациите такова. Де сме ходили на всеки да му излиза. PvP-то го пускам ли? Не, ти го пусти, Не. ние ще се избима. Не. Не се страшил. Даниел я го настъпи това. Даниел ще е това го първия настъпи. убит. Може да го ползвам пак? О, къде е бамеца? Чакай. Баба Мица. Гризото ли? докато То спи. много се пере. Докато спива отзад, че го набра, казвам ти. Те. Ай, фана са! Айде! Уй, чакай бе. Не! Имала билети на лъка по 3 стрели. Убил го, Убил ли? давай. Да. Чай, че много демидж бива. Наистина. Даде ми хейви кожа. Чай го вземам толкова капан. Я дай да сготвим пак. Къде ми течката? Ето. Не моля да си крафтваш армор. Можеш, ама Можеш. трябва да ти workbench. Има специален workbench. Трябва отделна маса, да. Бронята тя също може да я намираш другите видове армори. Кофарингът. Бах, тази корава риба. Да пробвам с потиеш хедка. И бах ти бая нещо. Те дагарите май са най-опи. Брат, паяци са много грозни между другото. Толкова има такъв fast damage. Да. Само ли ти с меча по-хубаво се дашваш май. С меча има ли даш? Да, ето виж. Да. Че, Може с а меча пък- нагоре да са дашнеш. Да, ама няма надолу удар. Ето, но ма обаче двата ножа повече парти. Да отидеш към въздуха, брат. Може само напред. Само че само с меча можеш да държиш палката, ама... Да, брат. Не знам какво да говориш. Не бе, можеш и с брадвата. Ама надали някой ще играе браза. браза. Може да носиш колко. Вой, колко копър има тук? Сигурно на едно място имаш 30 копъра, брат. Ах ти. Да живи културата. И ни покрай нея. Значи, Валю, докато блокваш и го удариш
по време с блока правиш много голям кнопбак. А, да, бе. Това ще е много добро PvP, ако има Bed Wars на така игра. Готови го те? Чат? Надолу има някаква лава, между другото. Брат, пичо, стана пак 4 часа. Майка ти да и па. Като ти я правим, не. Трябва да ставам ученик, ма по-късно пак. Остри няма ставам, тъй че ми е перфектно. Вало, дай да си намерим къде да направим база и да ги викаме тези. Направо да си правим такова, да си оставим нещата и да спираме, че... Да спирам ли, да? Утре трябва да ходим до стара видео. Виж, Ще остави сервера, онлайн, ако искаш още да играеш, Иван. Валю, Да. ама поканина е сега такова да можем всеки да си го пускаме. Къде е да те поканя, как се Ми, прави това? отиди в Атернуса, сега ще обясня, като спираш ще ти обясня просто. Добре. Само аз трябва да се сетя, че ясно не помня. Там Има два на скелети, Валя. Тук знаете кое е готино то са- също? Че като умреш, брат, не ти дропва всички тялите ми, Това, наполовина Валя? ти ги дропва. То един скелет се дигна от мъртвите и изчезна. Аре, трябва мога да го скочим това, Валя. Чакай. Може, само трябва да го таймне. Так, ето. What? О, шит. Ей, банец. Чакай, имам капана. Няма тя вече, не. Я думка, я ще я разсивам. Нали как си армор, може се крафтва е. Крафтна го той, дето уж може армор, ама... Може да нямаш материали, знам ли та? Не, крафтна го, ама Ама, не става. що? Сега знам, бе. Armor Bench ли как се казва? И дай Armor крафт. Workbench. Ей, Е, Валя. крафтна. Ама, Не, че аз си викам, че е постройка, а той е камък. Там имаш каска. Нямам, брат. Бам, О, още изроди. Как ти нямаш очи? Сега ще направя съвсем друго ми. Билетото най-ново Кирил. Да, между другото. С пането как работи? Да. Всички ли трябва да спътили? Ми не знаем, до сега не Не сме знам. спали. В смисъл, единствено спаунпойнт сетнахме и това е. Абе, вижте, до нас няма ли? Няма. Ми освен Валю, да си направим ръчно къщата. То има... Бая опции за строение май в тази игра. Да. И които са много готини и красиви, между другото. О, има много. Не. Да, тук да се я направим, виж колко чисто. Аре. Там има баба Меца. тия баби меци, знаеш колко пъти ги убих аз. Те, Брат. За спорта. Още с пускането ми на играта, излезна една гризли биер, има пръсна отбой. О, набарахме. Да, дабъл чест, точно като в това Майнкрафт. Ама, добре. Аз настроих стените, ма ти направо мина стената, Валя. Те ли направих? Нищо. И това ли го сега? Ма сега те как ще намерят. Нали координати има? Чакай, Валя, ти много на такова. Ти пак го изкара от стената. Аз за кога ти ги сложи тия дъбчета, да знаеш къде ни е зоната. Къде е, кои дъпчета и тя? Да. Тук, например, е леглото. А другото... Тук.
лодър ли? Ко ще я правя, тигър? С тях. Няма шанс. Убита плъх ли, бе? Убива мишки, пък плъх не може да уби. Бях на много малко, бе. Бях на много малко, бе. Ще се оправиш, обяне, ще се научиш, не се плаши. Ей, как му ядосват? Бях на 10 кръг. Аз го виждам Боян. Си един кул от салат. Бояне, ти виждаш ли ги другите? Вижте ми екрана. Те бяха до мене, бе. О, фак, о, фак, о, фак, о, фак. Аз си го селекнах като локейшн сега на там отива. Брат, Ние правим къщата с Валя. Хубаво, аре, аз ще спирам. чакай, Валя. Само ми кажи как да го направя това сатирност. Да, влезни в Атернус. Ма чай, гледай. Все. Чай се закопая, че си ебал майката. Много извънземни има тук. Стойте, гледам екран. Тъй. Чай си изкарам аз Сатирнуса. Тенко, аз май те виждам. Леле, тоталски. Не беше играче. Достъп, ялче на достъп. Той трябва да Атернус се даде. добави. Чакай. Чай се логна, че не съм се логнал. Сатирност потребителско име. Да, стой. Копи. Пращам ти го налично. Чакай. Помни таскът приятел обаче. Майни. Прими ми поканата. Виждам и Иван вече на малко. Треля? Да. Кой спами, ще го наеба. Аз спамя, проблем ли нещо? Напиши го е това. Що? Да наеба ти как? И- Всички права. И как са ка? А сървъра ли? Да. Те. Чай да реснем, дали ми го даде. Да, ето го. Имам го вече. Гъмачък. Браво, браво. Добре. Идеално. За сега как Ама- теплица играта, Валя. Да, бе, топа. Викаш, Аз заслужаха съм с пари. ако искаш да ги търсим двамата, аз ги знам къде са долу. Кажи, маймуно, какво искаш пак от мене? Ми че Валя, това е още early access, още не е довършено. Къде си применял от? Аха. Чакай само се качай. Това къщо лутвал ли се? Къща ли? Аз не съм се появял от земята. Май шат, какво е това? Абе, с Кюто прави ли са нещо? Бе? Да, видите. Да. Ай. Ай, и да Ай. се пазиш. Кой, къде да се пазиш? Защото... Да. Браво, бе. Често мотка, да.
Направо въпръскам. Вече съм на Iron Tool-ове, почти full set. Такова се шанса съм. Не си. Да, не съм. И сега порасна ли ти чурката? Да. Много. Няма ли по-малка пишка? Няма още. Аре бе, къде си? Бе? Чай малко не ме занимай с глупости цяла пич. Аз я с душа, ама човек. Трябва да още малко си виж там. в тази къща. Ей, нямам бръчки ли бе, брат? Как да стане? Май слезнах някъде, дет не трябва. Почнаха ма размят като куче. Да, Аре бе, май ще. Ваня, Ко стана, Да, чурко? това е аре. Ма чакай, че си глътва тук Къде си, бе, нещата. брат? Правя си нещата тук, стоя малко. Чувам как копаеш до мене. Фармър, билдър, вече, кое трябваше са армори, нали? Копър, бляксмит, копър. И дървото свърши. Аз направих бляксмит. Те, моята палатка е готова до момента. Палатка ли му е? Ако ти е добър човек. А? Палатка ли му е се оправя? Няма, майтап с прасти, бе, човек, не са притесни. Ей. Не. Те. Направим си по-хубави дагери. Сега трябва кирка да си направим само. Това въпросът ми е къде ще ме намерите. Не са Абе, притесни. Ние сме близо, бе, брат. Ние сме до лава бая, ама. Защото аз не мога да видя много. Комиска 2 литър. Так. Так, так. Так, так. Ай, искате ли да се разберем от сега с едно нещо? Така че живеем заедно. Да сме подредени малко, Виктория. Венко. Всеки има стая. Кола. Живееш и кажеш се в някой отбор. Брат ще кажеш, че у вас подреждаш. Подреждам много ясно. Подрежда от това. Аз да не съм клошар. Малко. Дани пича. С москвича. Качвам се нагоре, Шундо. Че да си прибирам печките да не вземеш айрон. Да не ти взема кое? Айрон. О боже, ти ще кажеш, че Даймонд криеш, брат.
кое дропваше лайт хайт? Мобовите. Но всеки моб ли? Ами, май дропват всичките хайдове, които са и просто се надяваш, че е лайт. Къде си е Шундо? Ето та. Са... Та къща експорнал ли са? 790, другото минус 313. Те баха, бе. Те отди се появиха, брат? Какво са ти есенция от Войдой? Тей, и аз той малко са. Копъра. Пръчки, тук съм оставил 2 стака, ако ти трябва. Кое? Пръчки. Пръчки не ми трябват. Трябват ми... Тук съм. Ми хубаво, щом ще ги фърляш, ще си ги взема тогава. Чай малко са. Какво ще я правя? Чай, имаш ли армор стенд? Да. Я го сте. Чай сега, какво друго ми трябва? Значи това, ако ти трябва. Свеж от 6 лева. Значи и това. Че сега малко ще се таковаме. Чай това го сменя. Копър, ако ти трябва да взимай. Значи направо сега 23, ако ти трябват. Ойт. Копър ли? Аз имам в мене. Те. Аз не знам за кой нафармях толкова много копър. Ко ми трябваше за такава, брат? Ехе, то аз нямам лайт ледър, бе, брат. Да, бе, не можеш да си направиш армор сет, аз също пробвам. Брат, Чай защо малко са. в базата ми се спамват гоблини? В смисъл, 7, 20, Да, 36, 45. Аз ще направя за сега. Той айроното й. Колко ще направя? За гащи и ръкавици. Пак добре, ако. Тя се изпечат нещата малко тук. Имаш фурна? Да. Пустай една, да може стане по-бързо. Аз имам даже 2. Нека стават по-бързо нещата, че има 3 години тук ги чакаме. Нека ти малко по-и Так. Так. Моите ще си го почали тук 25. Сплитвай ги, сплитвай ги. Готово да кажем, че Сплитват се. само вас чакам да дойдете. Не се притесняй. Май тук има копъра, брат. Ой, тук ще печем 3 години. Аз имам в мене 20. 40 копър имах в мене. Аз съм фул след вече не ми трябва копър. Ми трябва айрон, брат. Тук ако имаш за лайт армор, взимай, слагай. И копър мейс. Това е някаква халка. Чао ти да намеря някакви мопчета да трепя през това време, докато се пече тук. Тук няма ли нещо? Това лутнал ли си го тук лут? Да. Брат, чай ще се катира за стълбата. Мисля, че съм си го лутнал, то феда. Някакви мопчета тук няма ли? Брат, тук няма мобове. Моб стана много док тук, между другото. Оставам по куци, брат, в този 6. Добре. И то за копър армора не ти трябва такова ли? Да. Лайт глупости. И сега колко? 5? 9, 14 копър още. Бахта стана към къща така. Направи ли си сет? Да, сега спаря. Чао, печем всичко и.
Закони ми отключвам това, файн. Да, то не трябва. Тук слагай храна, ако имаш. Аз моите се опекам. Едно кило храна слагам аз, брат, направо. Между другото, много лесно от мишките са фарми храна. Също са фарми без. Те едната камина ga чупим. То често става тука. Ти неща ще не си ги пърлял. Брат, какво се случва? Това много мъгливо стена. Като се опече, то... То на мапове показаха... Не, че е малко. Тия другите като се опечат. Тук и те това почти приключи, това няма смисъл го взимаме. Това го чупя направо не трябва, това също го чупя, аз съм фул сет, това Дай също това. го чупя. Дай това армора. Армори, ето. И имах и... Да, то се промени. Значи един workbench. Не. Аз взех едната капина. Let's go. Ай, давай. Дай към Венко. Венко, къде си викаш? На координати 784 минус... Не, виж Окей, на Иван, добре. виж на Иван мапа, виж на Иван мапа. И кажи ти на Как къде да си. видя, аз не виждам никой. Венко, Екрана, къде екрана. гледаш, къде ги гледаш тия координати? Не, виж Цикна на един Иван клик. скрина. Виж на Иван скрина. Къде? Венко? Венко, гледаш ли на екрана моя? Да. Гледам на Иван. Добре, влез в мапа, Иване. Ти на къде си? Виждаме, чакай да вземем Бояно, ела да вземем Боян първо. Бояне. Виждаш ли го, Венко? Да, аз виждам Боян, де. Венко ни трябва. Ма Венко после ще го намерим, идвай тук е шундо. Тази постройка май съм минал, честно да ви кажа. Бояне, Ама само направо трябва да ходите. ти в мините ли си? Не знам и аз точно къде съм. Ма в мина ли си? Това те питам. Не. Хубаво идваме към тебе. Елате. Брат ми за сега играта как е? Я знам, някаква странна ми. Нормално. Венко, Се- виждаш ли Боян къде е? На моя мап не. Каже где се пускат сега координати. Бояне, до тебе сме. Не съм ги познал, аз само цикнах десен клик на върху мапа и той ми показва на кои координати съм в момента. Димек, чакай сега. Ние сме на 258 минус 160. 776 минус 310. Значи натам се покачва. Ела ти към мене, защото трябва някой да умее да събера чукалата. Охо, ние сме натам, Айде, Защото тук голяма база става, къде си, бе, брат? Кой ти събираме сега? Кой е това тук? Какво се случва? Бояне, О, къде си? имаме. Какво ще правиш тук? Ай, събирай си глупости тук и... Ай, чайте сега. Стойте малко. 773? Значи 784 минус 306. Минус 306. Да. Кога го правят tu Essence of Fire, Венко? Това е за трейд. Това са ти парите. 336. Да. Значи, Минус. виж ми екрана, е това, нали? Да видя. Да, близо. Добре. Айде, дайте ми. Disconnected from server ми написа.
Вече го туре. Пумба! Той- Гайс, пумба! Оле, сървъра гръмна. О, май не ми е пукнал.